Скъпи приятели на GongBG, казвам се Илиян Койчев и се намирам в този момент в дома на футбола в Бояна. Часове след успеха на националния отбор срещу тима на Чехия с 1-0 в последния двубол от евроквалификациите. Тук до мен седи националният селекционер Георги Дерменджиев, един от виновниците, може би, по положителен начин за тази победа. Здравейте, господин Дерменджиев. Здравейте. Как спахте с нощи? По-спокойно заради това, че най-после щупихме кръка или напротив бяхте ентусиазиран? Не, аз го приех съвсем нормално. Верно е, след матч, нали, трудно се спи, но това няма значение. Това е отражение от емоцията през самия матч. Какво беше според вас това, което успяхте да промените най-вече в националния отбор, както застанахте начело? И това малко е трудно да се каже, защото времето е твърде късо, но аз и моя екип така успяхме да им вдъхнем на момчетата на вяра и да излязат и да играят свободно и да правят това, което те могат. И аз съм доволен от двата матча, и с Парагвай, и с Чехия. И има, разбира се, какво да се иска още, но мисля, че в процес на нашата работа ще ги подобриме. Това, което със сигурност видяха и нашите зрители, снощи националният отбор игра по един доста освободен начин, както казахте. Дали всъщност психологически е бил фактор или по-скоро има и тактически елементи, или от двете по-малко? От всичко по много трябва, защото обстановката е така изключително напрегната и бих казал и тежка. Много се събра върху играчите и съм доволен от това, че те успяха да направят така, че това, което беше необходимо за националния отбор, да има една победа, която така и хората, и тези, които разбират от футбол, да видят, че има някакъв напредък в отбора. Каква беше атмосферата с нощи в съблекаването? Усети ли се това напрежение да спада, да изчезва в някаква степен? Как бяха футболистите? Да, те бяха доволни. Бяха доволни от това. Значи това го направиха те и заслужават така адмирации, защото, пак казвам, един много труден психологически момент за тях. Преодоляха точно в конкретния матч с нощи. Успяха да бият Чехия. Като вие знаете, че Чехия е един много добър отбор. Независимо, може да е имало някакво подценяване от тяхна страна, но ако бехте ги видели след матча, как така беха нервирани, как реагираха на загубата, значи те също са искали да завършат цикъла с победа. В крайна сметка говорим за футболисти, които играят на ниво Шампионска лига, повечето от тях. Аз също така видях и на трибуните, и самите чешки фенове реагираха така с неприязън и те самите очакваха победа за Чехия. Така че със сигурност сме ги изненадали неприятно. Да, така е, но в крайна сметка ние си гледаме нас и аз пак искам да кажа, че играчите разбраха какво трябва да правят, разбраха как трябва да играят. И това, което го говорим, е, че ако ние не сме колектив, в играта няма да успеем. Именно това е един от компонентите, които мисля, че трябва да продължим да го изпълняваме. Господин Дерменджиев, ще липсва ли Ивелин Попов на националния отбор? И като цяло да задам още един въпрос. Успяхте ли да говорите с него отново в опит да го накарате промени решението си? Когато човек е в една такава емоционалност, е трудно да прецени правилно и да вземе решение. За момента той е взел това решение, но, пак казвам, има доста време до март месец. Може да се случи и друго. Има ли според вас футболисти, които са готови сега в този момент да го наследят в ролята на лидер? Защото в крайна сметка той може да предаде капитанската лента, но лидерския фактор е съвсем друго нещо. Точно така. Един лидер, значи той като личност трябва да бъде лидер, но и лидера се създава. Създава се от треньора. Има
играчи, които имат така авторитет в отбора. Това ще го мислиме, кой ще бъде капитан. Така, виждам, че от младите момчета нещо надигат глава, което е хубаво, но трябва да знаят, че тази отговорност е много голяма. Не е на думи само и не е на приказки. И там вече ще го мислиме. Мислил ли сте от сега върху процеса за избиране нов капитан? Дали самите футболисти да го изберат помежду си или по-скоро вие? Още конкретно така не съм мислил точно, но ще бъде решен, разбира се, този казус, защото е много важен кой ще бъде капитан на българския национален отбор, защото отговорността е много голяма. Аз като казвам, че лидер на нещо, това трябва да бъде обединител, една фигура, която не само в играта трябва да бъде някаква класа. Той за мен е по-важно извън терена този човек да има много добър контакт с играчите и естествено и с треньора. Как се захвана Георги Дерменджиев с това предизвикателство национален отбор по футбол? В може би най-трудния момент за национален отбор от много време, вие излязохте и приехте тази покана. Защо? Защо приехте това предизвикателство? Много хора се чудят. Аз имах оферти от отбори, които са извън България. Имах оферти и тук от български отбори. Никога не съм го афиширал това нещо. Когато стана така, че трябваше да разговаряме за националния отбор, аз добре го обмислих и за мен ние имаме много голяма вероятност да спечелиме баражите и този отбор да отиде на квалификация на европейско първенство. Може много хора това като го слушат или да си мислят каквото си искат, но това го виждам аз и не мисля, че потенциала на този отбор е този, който беше тук в тези мачове. Споменахте баражите, предполагам това е тривиален въпрос, но имате ли предпочитан път към европейското, дали в дивизия А с сигурния опонент Исландия в този поток или пък в дивизия С? Не. Значи аз никога предварително така не ги искам нещата. Има жеби, ще бъде теглен то съвсем скоро време, ще видим кой противник ще се падне, ще се насочиме към него, ще имаме една контрола феврари месец, която най-вероятно ще избереме такъв съперник, че нали, да съвпада с играта на този отбор, който ще бъде изтеглен на жеби и започваме да се подготвяме. Вие знаете, че в националния отбор играчите се готвят в собствените си отбори. Аз и сега разговарях с тях, че трябва да бъдат добре подготвени, защото това са изключително важни мачове. Това е един момент, който ние трябва да го грамнеме, както се казва. И аз мисля, че те наистина ще се подготвят добре. Има така един по-широк списък от играчи, които наблюдаваме и от България, и от чужбина момчета, които играят. Имаше момчета, които беха контузини. Ще ги видим всичките в каква форма са. И така ще подбереме, по моя преценка, най-доброто, за да може да дойдат да се подготвяме за баража през март месец. Споменахте за подбора на футболисти. Имате ли подобно на ваши предшественици в националния отбор критерии, например за броя изиграни мачове, процента, в случая визирам Красимир Балъков, процент от мачове, който те трябва минимум да са изиграли. Тоест, възможно е футболист, който не играе често в своя клуб, да попадне във вашите планове. Абсолютно е възможно. Абсолютно е възможно. Защото в футбола има едно такова неписано правило. Един играч, който се подготвя, може наистина да има по-малко игрово
време, но който да пасва на, на схемата, който да пасва на играчите, които ще бъдат около него. И когато той влезе и се раздава на 100%, мисля, че успеваемостта е по-добра, отколкото ако има играч, който играе редовно, но не попада точно в тази концепция на игра. Например, в този последен състав, който пролихте за мачовете с Парагвай и Чехия, защо не попадна Георги Миланов? Много въпроси бяха зададени в публичното пространство. Дали заради това, че не попада в момента в концепцията ви или друга причина? Значи, тренера на националния отбор е така и позицията е много витровита и всеки може да дава мнение и да задава и въпроси, защо този играч не играе, защо този играч не е зет. Но в крайна сметка решението е мое. Аз седа твърдо зад играчите, които съм ги взял. Пак казвам, има играчи, които се наблюдават. И в крайна сметка, крайното решение ще бъде мое. Ще продължите ли се с политиката, която беше следвана последните няколко селекционера за натурализиране на чужденци или пък за следене на българи в чужбина, които имат български произход, но все още нямат гражданство, например? Разбира се, всеки, който впечатли, ще попадне в разширения състав на националния отбор. Това е световна практика. Защо ние трябва да бягаме от нея? Казахте за изразяването на мнение за тази ветровита позиция, която заемате. Едно такова мнение изрази президентът на Славия Венцислав Стефанов още преди вашето назначаване, когато каза, че ако вие сте всъщност толкова успешен треньор, за какъвто говоря, че сте, вие щяхте да сте още в Лудогорец, например, или пък в Левски. Какво мислите за подобни коментари? Аз съм там, където ми е мястото и това мнение не ме интересува.